като дойдох и тук по този път е тук отгоре нещо на хера ли беше, някакви трябва ги видим замък ли, какво беше, не замък. И тук отгоре спях на хамак сигурно близо месец. Странни сънища се сънуваха тук. Всеки ден тук си крия храницата горе. И всеки ден на ждрапане тук надолу по камъни си. Той има много снимки на всичко. И видеа с тогава с Сонито. Телефон Xperia. И накрая, като зима да плющат дъждове, и Ицо вика, ой, я да вриш в ония хотел и не се занимава с глупости. Абе, тук нещо на хера беше, бе, на хера. Дед пазителка на бебетата, знаеш, на майките. Не, аз вчера го четох. Значи трябва да дойдем там горе. Тук къде? Тук слизахме някъде, имаше. Ма кой ти казал, да ми викаш? Не, не, кой ти казал, че ще слизаш сега? Ма кой ти казал, че ще слизаш сега? Кой почваш? Не, не, не. Кой ти говори за тебе въобще? Ти да се втъкнеш тук в запис. Ма кой ти говори да слизаш? Млъкни мисли преди да прекажеш, защото записвам. Е, тук се слизаш, е. Трудно за слизане. То вече... Тук беше някаква туалетна, тя заградена. Нещо не можем да се нацелим. Но там е шумно, не чувам, аз съм довечела до края и... Малата Аз като престоява в болница, аз имам право да въпреда за такова, за наказателното дело. Да. Защото условието било да е имало някой, който бил в болница, пострадал там. Някакви такива, за да се повдигне наказателно дело. Защото адвоката е за наказателни дела, а не за граждански. Адвоката е наполовин българин. Ами не, няма кръв, няма такова. Няма такива работи. Да, ами да, той е за наказателно дело, защото е бил пиян.